Great to see you. Fine, what are you doing? There is a bus coming. На срещата на 4 очи ще го помоля да помислим и да вземе подобно решение, защото от едната страна ни е трудно с тях, от другата страна стоят бежанците и възможността да се създават конфликти в региона. А с Доналд Туск, освен за Турция, за какво друго разговаряхте? Западни Балкани? За всичко останало. Западните Балкани в общи линии всички са концентрирани върху инфраструктурните проекти и срещата 16-17 май в София. Така че там на този етап няма обструкции или нещо, което да ни тревожи поне към срещата. Иначе другата тема ще е Русия и Великобритания. Също друг наш съсед през Черно море. Сега с това, което и на колегите днес им обясних, това ще ми и тезата на съвета. Все пак доста години се занимавах с разследване на криминални престъпления. Отводил съм не 10, не 100 и доста повече операции. И обикновено в такива случаи никога не е това, което изглежда на пръв поглед. И от една страна много е плоско, много видно, много брутално, много насочващо. В един момент, в който някой казва, това бил интереса на президента Путин да си дигне своята избирателна активност. Аз не мисля, че имаше човек в света, който се съмнява, че Путин ще спечели избори. Ни на запад, ни на изток. Още повече, че ако е вярно пък това, което казва, че той може да повлияе на изборите на Съединените щати, би било за него детска игра. Си го направи за своите избори. Нали така? Има един факт обаче, който е много опасен. Един факт, който изисква цялата разузнавателна, контраразузнавателна, цялата гилдия, която може да разследва подобни престъпления, да се заеме в целия свят с това. Защо? Факта е, че имаш терористичен акт,
убити или в предмъртно състояние хора. В кома са в момента, все още са живи, нали, затова правя това уточнение. Надали ще оживеят. И то с нервно-паралитичен газ. С забранен отдавна с конвенции, с какво ли не, боен отровен газ в Великобритания. Който го е направил? Дали е Русия, дали е терористична организация, дали е еди кой ще кажат тези криминалисти, когато направят разследване. Но безспорният е факт, че трябва на всяка цена извършителите и преди всичко поръчителите да бъдат разкрити. Защото това означава, че щом могат в ресторант в Великобритания да пуснат боен отровен газ и да стотици хора, 150 или колко бяха цифрата, не е важно, те могат да го пуснат и тук, в Брюксел. И затова сме и с лентичките днеска, 2 години и истински съболезнования към загиналите. Само преди 2 години тук се извършиха няколко терористични акти. И ако това е с нервно-паралитичен газ, с подобен газ, просто вие сами разбирате, това е чудовищно престъпление във Великобритания. Защото е с оръжие, което всички сме отрекли, забранили и отказали от него. Точно и то във Великобритания. Не е в някоя по-малка или да кажете с по-слаби служби държава. В Великобритания е доставен този боен газ. Затова считам, че това престъпление трябва да бъде в действително прожектора, в лупата на цялата демократична и световна общественост, защото ако не се намерят извършителите и поръчителите, ние всички живеем в огромен страх и несигурност. Това може да бъде пуснато в метро, може да бъде пуснато пред вентилационни инсталации, това може да загинат хиляди или десетки хиляди в спортни зали, в стадиони, какво ли не. Така че ще апелирам към колегите да вложим всичко, което имаме в разкриването на това престъпление, защото то ще ни даде много и който го е направил, трябва да си понесе цялата суровост и строгост на международните закони. Според Великобритания няма съмнение, че това за този Моля? Според Великобритания няма съмнение, че Русия стои за този акт. Вас има ли съмнение? А пък Италия и Гърция, например, човек. Имат съмнения и нямат доказателства. А съмнителен човек. Когато знаеме кой е, тогава ще го коментираме. До този момент, кой би казал, че е сигурен. Това... А Великобритания трябва ли да сътрудничи с Русия за разкриването на истина? Ами аз мисля, че да давам акъл на Великобритания и на Русия в тази сфера, където имат ФСБ или бившото КГБ с МИ-5 и МИ-6 службите, би било нескромно. За мен е важно да разкриеме поръчителите, да се разкрият на това престъпление, защото те могат да поръчат навсякъде всичко. Господин премьер, един много бърз въпрос накрая. Много ви моля да видите една снимка и да ми кажете дали това е вашето ЕГН. Изпратена ми от репортер на BTV, който за по-малко от 15 минути е намерил вашето ЕГН и това не е. Моето го има в интернет, това не е голяма така. Коментирайте, но моите всичките да данни, моите всичките данни са кичили в интернет. Включително телефони, имена, ЕГН-та. Нормално ли е това? И за мен е това добра услуга, защото тъмън хакерите могат да проверяват идиотските глупости, където пишат някои сайтове, които разбира се сайтове нямат имена, никой не стои за тях. Чудовищни лъжи за мен, така че по ЕГН-то да отидат да проверяват сметки, работи, които го искат. Така че това не ме тревожи. Не, а нормално е според вас за 15 минути да се намери ЕГН-то на премиера и на главния прокурор. Ами вижте, не случайно в то остана като клише, всички говориме непрекъснато за новия програмен период. Киберсигурност, киберзащита, агенция за киберсигурност, европейска защита на личните данни, компютрите, имейл адресите и какво ли не. Хакът ни непрекъснато и Министерски съвет, и в отбраната, и външните работи, и по цял свят го правят. Ти речи, колкото технологично повече се развива света и електронните услуги стават все повече, толкова, съжаление, защитата на всичката тази мрежа и система става все по-трудна. Все по- обемна като възможност. Просто във вторник сега ще да има заседание, защото много сме работили по тази тема през от 2016 година до сега и вече са почти готови
Агенцията за електронно управление, за добро управление, Комисията за защита на личните данни, където да се умееме съответно. И ние сме и предложили, дори вместо ЕГН-то, много от компаниите, фирмите, въобще, да отидеш си пуснеш телевизора, си платиш сметка, да ти искат ЕГН. Нали? Така че ние сме принудени доброволно да си го дадеме, за да се свърши дадена услуга. Има различни кодове, различни възможности, които във вторник с даже бившия шеф Росен Желязко съм го поканил, защото на него най-така му вярвам в тази система. Говорих с тях и във вторник ще ги накарам да ви говорят повече по темата, какво към момента с Томислав Дончев говорих, тъй като директивата, която влиза 25-6 май, мисля, че беше тази година, относно защитата на личните данни. Подготвяме също доста неща, но във вторник, ако не е късно за вас, ще кажа на вашия колега, който си е направил труда да ги намери моите данни, да дойде и подробно да му обясним какво към момента сме направили. Благодаря от него. Благодарим ви. Друго? Успех? Само това ли? Чакаме да ни кажете, ще има ли среща във Варна? Да. И върви с пълна сила, защото сега даже Доналд Туск ми каза, кога ще кацне да го посрещне. Нали? Смисъл, двете страни в момента, защото вижте, аз съм си, независимо, че Турция ми е съсед, аз съм си от не само председателство, но това е моето семейство, това са моите приятели. Съответно, Доналд Юнкер. И подготвяме се много и всички много очакват от нас. И това ни натоварва, защото освен Турция, днес тук всъщност е доста развълнувани от това какво ще реши Доналд Тръмп. Дали ще вложи с мита европейски стоки, които може да засегнат. Вие оптимист ли сте, Доналд Туск казва, че оптимист е такова нещо, за да се избегне една търговска война? Двамата адаши, Доналд Туск и Доналд Тръмп, са доста на различно мнение към момента. Факт е, че от първа точка или втора, мисля, че в началото беше на съвета, трябваше да гледаме търговската война, както я наричаха, я изместиха за 23 часа, защото някъде там се очаква Доналд Тръмп да отговори на Доналд Туск. Сутринта посланик Цанчев беше събрал всички посланици на Европейския съюз, заедно с комисарката Силия, която се върна от щатите, и тя е казала, че днес очакваме изявление, но да изчакаме какво ще каже президента Тръмп. Моето лично мнение е, че в тази ситуация ние сме не само стратегически съюзници с тях, но и политически. Дето се вика, това е на НАТО семейството. Според мен за Европейски съюз той трябва да го отмени. Но това е... Не мога да влеза в... Чакаме полунощ, като много въпроса. Главата на президента Тръмп какво ще каже. И между другото, понеже да се върна само в последно изречение, настоях днес на среща на ЕНП и когато колегите от Гърция и Кипър говориха, да поканиме генералния секретар на НАТО Столтенберг, защото това, което Никос и съответно гръцкият президент искаше от мене, всъщност е тема на НАТО. Ние говорим за конфликт между две натовски държави, което от много време го говорим. От много време казвам, че след като са такива отношенията ни съответно с Турция, дори неприемливи, дори да се срещаме, да си говориме, в същото време ние сме оставили южния фланг да ни пази Турция. Тя ни е натовския партньор. А тя воюва с или са в много тежък конфликт, който искат от мене да посредничи за двамата войници, вече съм направил. Пратих съобщение до колегата Ердоган да помисли дали тези двама гръцки граничари, които пък той най-вероятно обвинява спионаж, че са влезли да шпионират, бе, какво да ви кажа? Подобни отношения да се опитаме да ги решиме. Но темата НАТО продължава да стои с пълна сила за нашия регион. И рано или късно колегите трябва, колкото и да им е неприятно, да погледнат истината в очите и да се разберем. Ние натовски партньори ли сме,
европейски партньори ли сме и в кой и как сме партньори. Благодаря, че закъснявам. Благодарим и ние.